Здравейте хора, аз съм така терориста. Ето, аз съм Бандайли. Сега ще играя Супер 1 картинг, втори епизод, втора арена, която я играх малко. Тя е изумителното. Нагледайте какви малки пътища и как смятат да завяли с такова трудно управление. Това е невъзможно. По-добър съм от преди, като играех на един път на тази арена. Гледай кой, как смятат. Ай, мръсни, гътни. Блъскане и вече едно блъскане и вече завинаги ми прави така. Много гадно е управлението. Гати! Ми тупа, не! Не! Игът! Освен ако не стана 12, ще кача тази видео. Ще кача това видео. Ако стана 12, няма да го качвам. Ако завърша 12, защото той е последният. Аз сме да върша голяма работа. По не съм била последния. Айде бе. Как че управлението? Само един път да те блъснат и управлението се скапва. И също така и пътищата са по-малки от другото. Как смятате да вървам с това нещо, с такива малки пътища? И на всеки милиметър завой. Завой. Надявам се да ни правя на това видео повече. Толкова е гадно на тази арена, че последната гарти. Направо не ми се играе на нея. Сигурно е в пътища за една кола. Лета de моментът и гай! Няма да стана 10. Ако не съм едноцифрено число, няма да кача това видео. Това е за сигурност. Ако съм двуцифрено число, край няма да го качвам. Не да стане, бе. Капано управление. Да караш както е по-лесно. С едно кормило даже е по-лесно. Няма да стане, тая няма да стане, бе.
Добре, и ти от девето място, значи ще качвам това видео. Я, девети последен. Това е. Довиждане.